съгласници. Така, сега. Искате ли някой да ги каже с гласните звуци? Айде, да. Добре, как ги отбелязваме? С какъв цвят ги отбелязваме гласните звуци? Ели? Отбелязваме с червено. Така, още друго, какво знаете за гласните звуци? Как се изговарят? С отворена уста. Без преграда. Без преграда. Правилно, правилно. Така, освен гласните звуци, имаме още една къщичка в нашата хубава гора. Тези са приятели на кои? На гласните. Кои са тези? Диничка? Съгласните. Някой може ли да каже някой друго съгласна? Съгласна. Х. Добре. Кажи, Рай. М. Бенци. В. Светло. И кратко. Ели. Така, с какъв? Кажи, Мики. Б. С какъв цвят ги отбелязваме тези съгласни звуци? Кажи, Даная. С син цвят. Така. Ти как се изговарят? Кажи, Али. Дай по-твърдо звучат. Отворена уста. Да, добре. Така. Още една гаданка. Слушайте внимание. Дълга яна, снага има, костиня. Що е това? Земя, чаша! Диман. Реката. Добре, реката. Червя. Живота.